Доктор Димчо Стойчев, има 700 пациенти в Горски извор. Повече от 200 от тях са в трудоспособна възраст и понякога се налага да им издава болнични листове. Де-факто ние от януари тази година ги изпращаме по електронен път. И освен това и на хартия носител, който ги даваме на пациента и пациента си ги носи на техните началници, шефове на фирми и там се предават допълнително. За нас просто ние си ги изпращаме и до сега. Има ли проблем с изпращането? По някой път в селата, когато спе, няма фат интернета и се изпраща трудно. Налага се с другия ден, по-другия вече да се изпрати някой път и по-късно. С какъв интернет разполагате? Той какъв е мобилен? Това е мобилен интернет на флашка. Но няма хубаво покритие. Някой път не мога да ги изпрати. Често, ако не успее да изпрати болничните листове по интернет от Горски извор, доктор Стойчев върши тази работа от кабинета си в Хасково. Обикновено в края на седмицата проверява дали не е пропуснал да заведе някой от болничните. Според наредбата, всеки болничен лист трябва да бъде въведен до 7 дни от издаването му. По думите на доктор Стойчев, улеснението с премахването на хартиените болнични листове ще е най-вече за чиновниците във фирмите учрежденията, а не за лекарите. За тях се остава притеснението, че все още технологиите не са достатъчно добри в по-отдалечените села.